Dead air. Broadcasters hate dead air. Това, което слушателите най-много мразят е да няма нищо в ефир. So I reached over the turntables. Така че Then I had some LPs, long playing records, leaning against the turntables. Протегнах се над тези грамофони, взех една плоча, която I pulled out the first имаше one, доста записи. slapped it on turntable 2, Смених плочите, put it on cut 1, сложих я hit там, the start button, натиснах старт. and it was Evie singing "When I Think I'm Going Under, Part the Waters, Lord." Honest truth. I thought, you've got a sense of humor. The records. You know Evie, the gospel singer? You don't know Evie, the gospel singer. She's from the Ark. Да, просто She had this song. която имаше една песен. When I think I'm going under, когато си мисля, че пропадам, part the waters, Lord. Раздели водите, Господи. You're still looking. When I think I'm going to die, save me. Basically, it's what that song means. Думите на песента, която започна в ефир, беше: ако си мисля, че умирам, Господи, избави ме. Forget it. So I come back home. Това би трябвало да е смешно явно, но ние не го свадихме. Така че продължаваме. Голдин. Now, if you're horrified ако сте ужасени at the thought of a Pentecostal preacher about to shoot a terrorist, мисълта, че един 50-тен пастор ще застреля терорист, don't knock it until you've tried it. не дейте, критикуйте, докато не видите, че става. The pacifist argument is a no-win argument. Пацифистския аргумент, On the one hand, you're saying, не печели изобщо. please, shoot me now. And take my wife and my kids too. Please, coffee, tea, or milk. Елате, застреляйте ме, вземете жена ме, децата ме. On the other hand, I'm saying, when I shoot somebody who's created in the image of God, трябваше да, минахме мисля да застрелим този човек, който се създаде по Божия образ. either way, I lose. И в двата случая аз губя. C.S. Lewis was one time challenged in one of his public lectures бил предизвикан в една от публичните си лекции by an outspoken student. от един студент, който задава много. Professor Lewis, did you not take part in the Great War? Професор Луис, ти не си ли участвал във войната? Lewis said yes. Той каза да. What if you and a German soldier had faced each other across the lines and had shot each other simultaneously? What do you suppose would have happened? И какво ще кажеш, ако ти и един германски войник се срещнете на бойното поле и се застреляте едновременно? Какво ще се случи тогава? Lewis thought for a moment. Луис си помисля за момент. I dare say we would have fallen to the ground. Аз мисля, че ще нападнем на земята. And then we would have picked ourselves up from our bodies, shaken hands, had a good laugh about it, and walked into the kingdom together. И след това щяхме да се справим, да си подадем ръце и да влезем заедно в царството. Like I said, this happened in about 3 seconds, all right? Това се случва за 3 секунди сега. I knew the time of truth had come. Знаех, че часът на истината е дошъл. I took a deep breath, Поех си дълъг thinking the въздух next moment I could be dead. и си мислих, че в следващия момент може и да съм Cocked that thing, burst through the door, and came face to face with the most startled dog in all of Lebanon. Отворих вратата и срещнах най-интересното куче в целия Ливан. Her eyes went wide. Очите му се отвориха много широко. She tried to bark and couldn't. Тя се опита да пролая, но не можа. She thought that she was seeing a demon from hell. Тя си помисли, че вижда един демон от ада. She tried to run out, Опита се да избяга. but it was a tile floor. She couldn't get any traction. Но беше, пода беше с плочки и не можеше да... So I gave her a kick to get her started. Значи аз си помогнах. She's running down and running after her with my gun, И я подгоних с автомата. feeling like a total idiot. И се почувствах като пълен идиот. As
slammed the door, I locked it. Аз затворих вратата, по-скоро я тръщнах и Back into the studio, I sat down. върнах се обратно в студиото. Every finish is parting the water, I put another record on. Седнах и след като свърши тая песен за разделянето на водата, сложих друга плоча. I'm hyperventilating. I feel like my heart is going to break. Въздух, сърцето ми просто ще изкочи. This song ends, I put on the scripture. Аз сложих писанието в ефир. And it was one of the Psalms. И беше един от псалмите. No kidding. Yea, though my enemies are encamped round about me, yet thou, O Lord, art with me. Господи, дори цяла войска от неприятели да ме заобикалят. 400 meters from where I was sitting was a spring that King David used to camp out, and it's still being used to this day. На 400 метра от място, където бях, имаше един извор, който цар Давид е използвал и все още беше също този извор. And the Lord spoke to me. И Бог ми проговори. Jim, I didn't bring you here to die. Аз не те доведах днес тук, за да умреш. But you had to be prepared to die. Но ти трябваше да бъдеш подготвен да умреш. I want you to start bringing young Canadian adults over to live and work as volunteers on Israeli kibbutzim. Аз искам да водиш младежи от Канада, които да помагат като доброволци да строят жилища в... I want you to show Israel that Canadians can love Israelis with no hidden agenda. Искам да покажеш на израелците, че канадците могат да ги обичат без да имат някакви задни мисли или други мотиви. Right at that moment. Точно в този момент. Call it kibbutz shalom. Kibbutz shalom. I had 3 more weeks. I could tell you a lot more stories, but Мога да ви кажа още много истории. Но се върнах в Канада. I went to all of our Bible colleges. И отидах във всичките библейски колежи. I cast the vision. И хвърлих видението. Got a huge response. И хората откликнаха много добре. So in June of 81, Kathy and I are back in През юни Jerusalem, 81 година се върнахме в Иерусалим. meeting with government officials, И там се запознахме с някои такива държавни setting up kibbutz shalom. личности, които и ние установихме кибуц шалом. A meeting with the Ministry of Tourism, Срещнах се с министъра на туризма, the Ministry of Religion, министъра на религиите, the Ministry of Foreign Affairs, и министъра на външните работи. all at once, Наведнъж, in one room. в една стая. I present our vision. Аз представих нашето видение. Джим, This is a very good idea. това е много добра идея. But you cannot to coordinate this kibbutz shalom from Toronto. Но ти не можеш да координираш този кибуц шалом от Торонто. You must be living here in Jerusalem. Ти трябва да живееш тук в Иерусалим. Pause. They look at one another. И те се споглеждат и So at this point I realized that they had figured this out in advance at the meeting. Аз осъзнавам в този момент, че те се бяха говорили преди това и бяха го решили. Israeli intelligence is very, very good. Израелското разузнаването на Израел е много добре. They had checked Kathy and me out. Те са ни They проверили had вече. talked to their ministers. Те са говорили с другите министри. Jim, Джим, we have all kinds of Pentecostal and how you call it ние имаме всякакви такива 50 charismatic. I said charismatic, charismaniac, same thing. харизматични или харизманяци. Все едно и също. We have all these Pentecostals and charismatics Ние имаме те 50-ници, харизматици in Israel. в Израел. And we don't have a Pentecostal church we can trust. И нямаме 50-на църква, с която да си имаме доверие. Would you consider starting a church here in Jerusalem? Искаш ли да започнеш една такава църква в Иерусалим?
You know, there are some things that you could never pray about because you could never imagine them happening. Има неща, за които не можеш да се молиш, защото просто не можеш да си ги представиш дори, че могат да станат. This was a divine moment. Това беше божествено определена среща. It was an offer we could not refuse. И това беше едно предложение, което не можехме да откажем. We had just built a brand new church. Точно бяхме започнали тази нова църква в Канада с едно голямо събрание. And they waited for my response. И те чакаха моят отговор. I looked all three of them in the eye and said, absolutely. Аз погледнах тримата министри в очите и казах, абсолютно. Oh, good. This is good, James. О, добре. When can you come? Кога можеш да дойдеш? Well, in November of 81, Ноември месец 81 година. Kathy and I, our three kids, and our first convention local team flew to Israel. Кати и аз, и трите ми деца, и тим, който бяхме образували, преди тяхме до Израел. Today, the church we planted is the largest church in Israel. Църквата, която тогава основахме в Израел, сега е най-голямата. It's called King of Kings Assembly. Тя се казва Асамблея царя на царите, църква царя на царите. For 20 years, we were in rented facilities. 20. За 20 години ние наемахме зала. Last year, we dedicated a $7 million complex in the Миналата geographic година heart of Jerusalem. Миналата година отворихме един комплекс за $7 милиона We have a Bible college with в 250 сърцето на students. Иерусалим. We have a Bible college with 250 students. Имаме библейски колеж с 250 студенти And it's a bright light in a dark place. и е една ярко светеща светлина в едно тъмно място. But it wasn't my idea. Но това не беше моя идея. Nothing we've ever done has been my idea. Нищо, което съм правил, не е било моя идея. Now, I told you an hour and 15 minutes, and I'm right on schedule. И аз ви казах, че ще продължавам час и 15 минути, така че се справям добре с времето. Anybody want to leave? Някой иска ли да се тръгне You сега? okay for another 25 minutes? Имате ли нещо напротив още I don't 20? want, I know it's in the afternoon, and Знам, че е след but обяд. I'm not going to shut up, so you can take it or leave it. Няма да мъкна, така че или останете, или се тръгнете. Because this is where the story gets really interesting.